Добро утро, лемурчета! Искам да дам яснота по един казус. И това е колко сме силни и колко сме здрави. В днешно време всеки е страшно корав. Да си корав не означава колко лицеви можеш да направиш, колко ти е лежанката, колко ти е клека, какво разстояние можеш да избягаш или какво ти е времето на бягане. Не те прави корав. Да си корав означава да не се отказваш и да си следваш собствения план. Всяка сутрин от събуждането си следваш шибания план. И не днеска ставаш в 8, утре ставаш в 10, други ден ставаш в 5, ще ден ставаш 10:30. Не, всеки ден едно и също време. Всеки ден ставаш, бягаш си 3-5 километра, ходиш си на пътеката, караш си колелото сета, правиш си разходката. Всеки изкапан ден, 365 дни в годината, до края на живота си, не мрънкаш и не се оплакваш. Просто си вършиш работата. Държиш се на думата, не даваш празни обещания. И всеки ден това се повтаря. И е гадно, и е отвратително, но тогава можеш да заявиш, че си корав. Не че си избягал маратон, не че си бягал всеки дрънка глупости. Днеска съм избягал 1000 км, тък му се връщам от Румъния. Нали, всеки може да дрънка глупости в интернет. Вие си ги слушайте колкото искате, включително и мене. Важното е, когато претендираш, че си много здрав, да си наистина здрав. За тия, дето няма да ме разберат правилно. Физическите тренировки са ви 20-30% от целия този план. Днес се чувствам ужасно, отвратително, всичко ме боли. Опал съм като куче, дренажи, но днеска имам 10 бягане, имам 45 минути тренировка с подовки и до вечера имам походче с кучето. И много ми се иска да почна да се оправдам, да седна и да почна да хлинча. Как ме боли гърба, как се чувствам недоспал, как не ми е комфортно. Ама няма как да стане. Спорта е здраве, да си лигло не. Айде, чао.